Здравейте хора, днес ще направя клип, защото се здобих с още два фиджет спинера. Ще направя и състезание. Така, първият фиджет спинер, ето е този, той е светещ. И когато спре да се върти, спира и да свети. Само че ето е тази част. Много рядко спира. Когато се завърти и почва да свети. Ето. На другия ето е този. И тези двата съм ви ги показвал и в по-предишните клипове. По-скоро сега ми е втори път да снимам клип за спинери. Ще ви покажа някои трикчета, разбира се. Този е първият. Ето, ако сте видяли. Следващият ето е този. Ето. Опа. Пак ми пада телефона. Днес ще има два клипа. Да. И сега аз ще направя състезание, така че да ги сложа така, че вие да може да ги виждате. Добре. И сега завъртам ги. О! Как се удариха? Пак ги завъртам. На вас могат да ви изглеждат, че се въртят бавно, но не се въртят бавно. Да, издават много шум. И този светещ почти спря. Сега този е на четвърто. И хора, съжалявам, че често няма гейминг видеа, където играя. Този, всичките почти спряха. Три. Червения почти спря. Той е на трето място. Преди двете битки той беше на първо. Сега и този е на първо, защото малко повече ето е така се завъртя. Ето е така. И спря пак ето е този така. Ето. Така че ето този не може да се мери с стрелците. Не може. Тези двата са ми сигурно от онзи ден. Мале, как се вижда, че е бавно.
Ето. И това не се личи. Това. И сега ще примеря новите съставите. Ето е този срещу този. Първо този, защото този ще има. И после ето е тези двата, защото са почти едни и същи. Почти. Ето този е червен. Ето този е пък черен. И този е победител на американското цена. Сега не знам кой първо ще победи. Чакайте, дайте пак, защото този ли го завъртя хубаво. Той пък то се вижда. Запомням с този да направя един трик. О, направим го! И така, хора, ще се върна, когато спрат, защото много време. И така, върнах се и този май ще загуби. Този все още се върти. Но няма го спирам. Може да стане с този нещо. Така, хора, аз ще направя днес топ 5 най-добри отбора в България в футбол. И този спря. Имаме си двама победители. И сега трябва да има победител, който е на първо място. Този ли ще бъде на второ или на първо, или този ще бъде на второ или на първо. Започваме. И ще се върна. И така. Май този ще бъде на първо място. Аз като гледам този ще загуби. И той загуби. Сега трябва да се определи кой ще бъде на трето и четвърто място. Този е на първо. Този е на второ. Тези двата не ги знам на кой място ще бъдат. Започваме. Ще се върна пак, когато... И така, върнах се! Този почти загуби. Този път от тази страна се загуби. И той спря. И така, този е победител. Не, този е победител, защото е на първо място. Този е на второ място. Този е на трето място. И този е на четвърто място. Този взе златният медал. Този взе бронзовият. Този взе сребърният. А този взе изкуственият.
това беше, хора. Аз бях Галимир. Довиждане.